Уважаеми господин кмет, колеги и общински съветници, разбира се, право на всеки един от вас, от нас е да прави предложения. Всъщност това е най-ценното. Да задаваме въпроси, да правим предложения, да разсъждаваме над така представения днес бюджет. За да може да го правим пълноценно, е необходимо, няколко неща са необходими. Аз искам да кажа първо няколко думи по начина, по който този бюджет се появи в общественото пространство, как аз се запознах с него и доколко той отговаря този начин на представата ми да мога да давам предложения и да участвам целесъобразно в неговото развитие. Мисля, че това е била и практиката по-рано в община Пазарджик. Също сигурен съм в това нещо. Бюджетите да се подготвят в общи линии много, хайде няма да използвам думичката тайно, но при затворени врата и да бъдат представени в последния момент на така нареченото обществено обсъждане. Процесът е в основата на това да бъде успешен един бюджет. И тук 41 общински съветници, както и цялата администрация на кмета, съм сигурен, че има компетентност да направи нещо по-добро от това, което в момента се представя. Това не е критика на бюджета. Това е изказване по отношение на как, според мен, в бъдеще ние може да направим така, че да имаме такъв бюджет, който да не позволява, например, да генерира задължения, които са непосилни за общината. Знаете, припомням, община Пазарджик последния път бяха 53 милиона, преди малко чух, че господин Гечев каза, че са вече 60 милиона. Надявам се това да не е точно така. Ние трябва да имаме аргументи. Чух предложения и видях предложения по време на комисията, които бяха за стотици хиляди, за 200 хиляди, за 500 хиляди лева, увеличаване на пари, намаляване на пари. Сигурен съм, че онези от вас, които се занимават с бизнес или с финанси, ако дойде някой при тях и им каже, дай сега да вдигнем тия пари с 200 хиляди, първият въпрос, който ще им зададете е каква е целта, какви са вашите аргументи, т.е. какво ще постигнем с тези пари, какво ще загубим, какво ще спечелим. Това са вярните и правилни въпроси. Бюджетът трябва да е целесъобразен. Чух един преждеизказващ се, той каза, че бюджетът бил прогноза. Да, вярно е, но той трябва да бъде точна прогноза. Също с голямото умение да се прави бюджет е когато онези съставители се умеят да направят бюджет, който е точна прогноза. Това, повярвайте, че е най-трудното нещо. Всъщност, вие би трябвало да го знаете, защото сте по-стари общински съветници от мене. Да направиш точен бюджет е най-голямото изкуство. Всъщност, това е най-голямата цел на общинската администрация. Ние като общински съветници трябва да намерим начин така, че да го коригираме, за да се превърне в една точна прогноза. Да бъде целесъобразен и да бъде точна прогноза. Това, което искам да кажа, за да не бъда многословен, е, че тези предложения, направени в комисиите, първо, начина по който са направени, те не покриват критериите на Закона за публичните финанси да се правят предложения, защото те трябва да бъдат целесъобразни, трябва да бъдат прогнозируеми, трябва да бъдат ефективни, трябва да бъдат разходоориентирани, трябва да бъдат направени така, че да знаем, когато слагаме едни пари отгоре, ние откъде ще ги вземеме. Нищо от това аз не видях в направените предложения в комисията, в която участвах. Аз съм заместник-председател на комисията по бюджета и финансите. В тази комисия бяха направени голяма част от предложенията. Сега чух няколко коректни аргументи. Например, защо не трябва да купуваме автобус. Съгласен съм с изказванията на госпожа Георгиева, доктор Георгиева. Не знам обаче защо трябва да увеличаваме парите за спорта с 500 хиляди лева. Уважаеми съветници, особено онези от вас, които гласувахте през миналите години безумните бюджети за спорта, които похарчихте десетки милиони само за последните над 10 милиона пари, които пак ще повторя, незаконосъобразно похарчени пари. Откъде ви идва силата в момента да гласувате повече пари за спорта при положение, че ние още не сме разбрали какво ще стане? Някой ще ги връща ли тия пари? Някой ще носи ли отговорност за тях?
Това са нашите пари. Това са парите на гражданите на Пазарджик. Осъзнайте се. Ние не можем в момента да си позволяваме да похарчим 1 лев повече за спорта, докато не дадем обяснение на своите съграждани какво направихме с тия пари. Тоест, някой какво е направил тия пари. Тъй, че, без емоции, аз много бих искал ние, общинските съветници, да бъдем допуснати да участваме на много по-ранен етап в взимането на решения при съставянето на бюджета. За мен работата на тези комисии, аз това съм го споделял в комисията с директора Гайдаров, господин Гайдаров. Ние можем да помогнем и не само можем, ние трябва да контролираме този процес. И в този контрол всъщност се крие целият смисъл на така наречената политика. Защото да си голям политик не означава да се изказваш постоянно и да говориш едни и същи неща, верни, неверни, каквито и да са, а да даваш конкретни предложения, които да могат да доведат до някакъв конкретен ефект. Затова ето, аз като един общински съветник искам да направя предложение към промяна в начина на конструиране за бъдеще. Сега при предстоящата актуализация на бюджета, начина по който да се прави този бюджет. Моля финансовата дирекция и кмета на община Пазарджик да изготви механизъм, който да го предложи и да даде възможност на общинските съветници още на най-ранна фаза, когато се разглеждат в детайли всички елементи на съставянето на бюджета, онзи, който поиска, разбира се, нищо не е задължително. Само онези, които се чувстват готови, смятат, че имат някаква компетентност и могат да помогнат, да бъдат поканени и да дадат своя принос. Така че, когато някой направи някакво предложение в комисията, там процесът да бъде работен и да има аргументи. Аргументи защо увеличаваме, защо намаляваме, защо ще лишим някого от пари или защо ще дадем на някой друг повече пари. Това е, което искам да кажа. Само завършвам с едно нещо. Моля, каквото и да се решава за заплатата на кмета, аз по принцип лично смятам, че той трябва да получава по-висока заплата. Моля да бъде направено така и, уважаеми колеги общински съветници, да не правим общинския съвет и бюджета на общината по-скоро заложник на увеличената заплата на кмета, защото дигайки сега заплатата или на някакъв бъдещ етап, ако това не бъде съобразено с промяна в начина, по който се определя заплатата на общинските съветници, т.е. разхода за общинския бюджет, за нашите скъпи съграждани в град Пазарджик, това ще означава може би 1 милион лева повече за един 4 годишен мандат като разход на общинския съвет. Говорим за заплата на общинските съветници. Защото моето мнение е, че общинските съветници трябва да запазят размера на заплатата си към настоящия момент. Това, разбира се, е нещо, което ще решаваме за бъдеще. С това завършвам. Благодаря за вниманието.